Приключваме футболната тема, за да обърнем внимание на един, бихме казали, успех за българските спортисти. Един нов турнир в тениса направи фурор през последните 10 дни. Това е турнирът ATP Cup, който до голяма степен копира или конкурира Купа Дейвис. Ще разберем в бъдеще. Хубавото е, че благодарение на предното класиране на първата ни ракета Григор Димитров и България имаше шанса да участва в надпреварата. Нашите момчета не само участваха, но и впечатлиха с победи над Великобритания и Молдова. Малко не достигна на тима ни да се класира сред най-добрите 8, които продължиха във втората фаза. Наш гост е един от състезателите, които играха в Австралия, 22-годишният Александър Лазаров. И му казваме сега добре дошъл при нас. Благодарим ти много за жеста, че след близо 40 часа път от Австралия до България кацнахте си в малките часове на нощта. Сега уважаваш нашите зрители, идваш тук в студиото на живо. Мерси още веднъж. Няма за какво, радвам се, че съм тук с вас. Беше много забавно, наистина. Получиха се доста осложнения. Имало е наводнения в Дубай, за които ние не знаехме. Скори пак наводнения в Дубай. Точно. Наводнения в Дубай. И аз също бил съм няколко пъти там. Турнир съм играл също и никога не е валяло. За първи път се случва и то до такива стойности, че да не може да излети самолет. И си постояхме около 13-14 часа на летището. Ако погледнем към играта, обаче накара тенис специалистите по света да се чудят как такива отигравания ги прави човек извън топ 500. Тези коментари мотивират ли те? Да, беше хубаво да чуя, че коментаторите се възхищават и на играчи извън първите 100, защото по принцип под прожектора са играчите в първите 100, в първите 50. Най-ново се коментира за тях. Обаче аз успях да покажа, че има и много други като мен тенисисти, които могат да направят чудеса, когато са спокойни и всичко се развива добре. Всъщност, България постигна победи срещу Великобритания и Молдова. Може би даже победна точка срещу Великобритания на двойки беше твоя. Вдъхваше ли ти увереност това, че игра заедно с Григор Димитров? Или пък обратно имаше притеснение, защото сравнявайки те с него, нали, как ще се представиш ти? Въобще какво успя да вземеш, да откраднеш в занаята, така да го кажем, от Григор, който е топ играч на световно ниво? Имаше огромна доза напрежение преди да започне матча, защото, както вие казахте, ние не сме играли двойки преди това заедно. Очаквах да бъда под напрежение, но благодарение на него много бързо се оттърсих от това чувство, защото той е човек, който много добре може да те предразположи, когато е важен момент и вдъхва спокойствие. И благодарение на него аз всъщност успях да покажа тениса, който играх, защото в двойките не зависи всичко от теб. И когато имаш такова спокойствие и човек за теб като него, наистина може да се случат чудеса. Какво ви казваше той? Ами най-вече да играем това, което можем и да се наслаждаваме, че сме там. Защото от целия свят само 24 държави взимат участие, ние сме едни от тях. Това само по себе си за мен е успех. И от него мога да извлека най-вече професионализма му, начина по който се подготвя преди матч, начина по който след матч размишлява. Тези всичките неща са от много голямо значение. Ако искате, като говорим за Григор Димитров, да. Да, той имаше покажем много емоционално нещо, което написа в Инстаграм. Направи тази своя публикация преди 2 дни. Обърна се и към момчета, и към България. Успехът не е случайност, той е упорита работа, постоянство, учене, анализиране, жертване и най-вече любов към това, което правиш или се учиш да правиш. Трябва да прегърнеш възходите и паденията. Благодаря на моя невероятен отбор и на страната ми. Това е написал Димитров. Със сигурност думи, които са приятни и за вас като негови колеги и въобще и за феновете. Така е, разчувствани, защото ние не можем да споделяме толкова много време с него. Има много затруднен график, ние участваме на различни турнири и мисля, че се сближихме много за престоя ни там и се надявам в бъдеще да прекарваме повече време заедно. Той остана в Австралия, предполагам сега, за да, Австралия. Да, в момента се подготвя за Мелбърн. Неговия нов личен треньор също беше при вас, Крис Гро. Той даваше ли някакви напътствия? Каква беше ролята му в тези дни? Аз него не го познавах и доста приятно останах изненадан, защото особено за моята игра той ми сподели неща, които е видял отстрани за буквално няколко дни, които много други треньори през годините не са могли да ми кажат. И ми направи впечатление, че много обича играта и се влага на максимум. Дори той тренираше лично с нас, когато имаше възможност.
и на всеки един матч той трепереше точно толкова, колкото и ние. А това е много хубаво да се види, защото повечето треньори са там, защото им се плаща, защото това им е задължение. Но той със сигурност за него удоволствието е преди работата. Каква е разликата, когато играеш за България с национален отбор и турнирите, в които сте всеки за себе си? Емоцията каква е? Не може да има сравнение, защото така не играеш само за себе си. Има още 4-5 човека отстрани, които изживяват всяка една точка с теб. Дори на първия матч на двойките Ади Андреев се разплака, не го бях виждал толкова емоционален никога. И тези моменти ние за това живеем, за това играем. И когато сме повече хора е по-забавно, както на корта, така и извън него. И със сигурност аз съм много за да има такова събитие, защото не може по друг начин да сме на едно място по този начин. Всъщност отборният дух е това, което направи впечатление по време на мачовете на националния отбор в Сидни. Момчетата се преживяваха заедно всяка точка, както и продължи от близо 40 часа пътуване обратно към дома, както разбрахме и сега от Алекс. Ето какво казаха част от останалите членове на тима след завръщането си в България. В ранните часове на днешния ден ги посрещна Бюлент Мюмюнов. Съжаляваме, че не успяхме да прескочим групата, но същевременно сме много щастливи, защото и никой не очакваше да направим това, което направихме. Все пак сме девети в света. Знам, че хората са се вълнували страшно много и се радваме, че за 2 седмици успяхме да допринесем така за повдигане на българския дух. Ранглистата няма абсолютно никакво значение. Това се убедиха и хора по целия свят. С това, което се случи първия мач с Алекс. Всички коментираха как може да извън първите 450 и така нататък. Може. Това, че си извън първите 200, не означава, че не играеш добър тенис. What a match! What a time! And what a sensational performance from Alexander Lazarov! Такива емоции никога не е. И беше доста специално, защото да видиш твоите съотборници да печелят срещу такъв отбор е просто уникално, наистина. И много се зарадвах за България и за всички нас. Това не е плод на някаква случайност или някакво благоприятно стечение на обстоятелствата. Mm-hmm. Тъй като този отбор е изграден не от вчера, не и от миналата година. Играем заедно, има колектив. Да, Григор не беше участвал в предишните години. Това беше единственото нещо, което беше по-различно. Но ние заедно с Алекс и с Адриан, както и с Алекс Донски, бяхме заедно в последните 3 години. Алекс, много интересен на този турнир. Всъщност това е нов формат. Да, той прилича на Купа Дейвис или почти може да кажем, че го копира. 24 отбора участват. 15 милиона, мисля, щатски долара беше наградния фонд. И хубавото е това, че всъщност дава възможност на състезатели като теб, които са по-назад в ранглистата, да се докоснат и да играят наравно с играчите от топ 50, да речеме. Смяташ ли, че този турнир има бъдеще? Ще измести ли Купа Дейвис? Ще вървят ли паралелно? За изместване на Купа Дейвис не знам, защото е различно. Но със сигурност в момента това е най-големият турнир в тениса. Най-много се коментира именно поради тази причина, защото не бях само аз. Всеки един от нас и от другите отбори имаше човек извън първите 100-200, който показа невероятен тенис. Мико Кузманов победи Стив Дарси, с който дългогодишно време беше в първите 50, би на 0 и на 3. Ади Андреев направи тренировачен матч с един от най-добрите аржентинци и го победи. Така че, наистина, от тази гледна точка това е най-доброто, защото има по-голямо поле за изява на по-ниско класираните играчи. Със сигурност в бъдеще, според мен, ще се инвестират още повече средства и ще бъде още по-голямо нещо. Всъщност да кажем, че една от основните разлики с Купа Дейвис е там, че сте позиционирани в групи и реално играете с отбори, които уж трябва да са от нашата черга и нямате досег до топ отборите в света. Докато тук е друго. Тук е различно. Тук е друго, да. Тук можеш да си в група, в която са най-добрите в света. И мисля, че всеки един отбор, който беше там, реално си е заслужил да е там. И май най-силните много бяха въодушевени от този турнир. Така е, да. То какво по-хубаво това да видиш Надал срещу Джокович още в началото на януари преди Australian Open? Именно, аз се надявах да ги видя и на двойки, но не се получи. Мисля, това е най-голямото събитие в момента.
Сега ще кажеш впечатленията ти от този финал. Сърбия е големия победител в първото издание на турнира ATP Cup. След 2-1 победи в финала срещу Испания, сблъсък, който противопостави първия и втория в света, Рафаел Надал и Новак Джокович. А турнирът изглежда се хареса повече, отколкото очакваха дори хората, които го създадоха. За тенис традиционалистите изминалите дни бяха същинско пътуване в непознати земи. Терен когнита, която се оказа повече от приятна и гостоприемна. Защото рядко се случва фокусът на любителите на този спорт да е насочен толкова осезаемо към даден турнир, когато не говорим за големия шлем или финалния мастърс. Първото издание на ATP Cup постигна успех, за който надали от самата асоциация на професионалните тенисисти са купнели. Вълнение, емоция, обрати, драми, сълзи, радост и много висококачествени мачове. Показателно за успеха на турнира е, че дори оставащите по презумпция на втори план срещи на двойки сега държаха зрителите на щрек. Финалът противопостави Сърбия и Испания, за да може още веднъж едно велико съперничество да завладее корта. Новак Джокович и Рафаел Надал един срещу друг в началото на 2020-та. Лидери на своите отбори, първи и втори в световната ранглиста. Австралия стана заложник на великия дуел дори преди началото на откритото си първенство. Джокера спечели, с което парира предината на иберийците, натрупана по-рано от Роберто Балтиста Агут. Малко очаквана промяна в последствие не позволи на Надал да излезе за втори път на корта, след като Испания реши на двойки да бъде представена от Фелисиано Лопес и Пабло Кареньо Буста. Но и този ход не успя да разколебае непоколебимите сърби. 2-0 за тандема Джокович-Троицки и титлата от дебютното издание е за Сърбия. Тера инкогнита, която се оказа прекрасна. Много силна игра на Джокович и на Сърбия в днешния ден. Твоето мнение за финала? Точно видяхме емоциите след матча и това потвърждава колко сериозен е турнира и как за всеки един от тези тенисисти това е невероятно събитие. Аз не очаквах да бъде толкова не лесен, но бърз матча с Надал, който изигра Джокович. След това двойките бяха решаващи и в началото имаше много напрежение от двата отбора, но аз лично подкрепих сърбите и се радвам страшно много за тях. Е, наши съседи в крайна сметка. Да. Така, твоето самочувствие след този турнир? На къде продължаваш ти сега в сингъл план? Твоите... Самочувствие не бих казал, увереност. Аз каквото и да бяхме направили, мисля, че всеки един от нас и остава същия извън корта. Най-важното е да сме земни и да оценяваме това, което правим и че всички сме равни. Всички обичаме този спорт, всеки излиза да спечели. И сега предстои... Не знам, не съм решил още кои турнири да играя, защото, както и Мико вчера каза, като пристигнахме, не съм сигурен, че всички сме осъзнали все още какво сме постигнали. И ни трябва малко време така да седнем, да починем и да направим една солидна програма. Предстои ни Купа Дейвис март месец, така че мислим да направим и нещо като лагер в Штатите преди това, да се подготвим на по-хубави условия. Аз обичам да казвам под моите постове, най-доброто тепърва предстои. Така че мисля, че за сега трябва да си починем и да видим какво ще правим. Желаем ти точно това, най-доброто да предстои. Мерси. Благодарим ти за това, че беше наш гост.